ти можеше да помогнеш. Този скандали се чуваш. Спокойно, аз ще му помогна. Дамяне, тук съм да ти помогна. Чуваш ли ми, ако не чуваш ми, дай някакъв знак. Сега ще проверя дали дишаш. Добре, ще проверя тялото си за някакви наранявания. Моля да ми кажеш, ако усещаш някъде болка. Можеш ли да се сгънеш? Можеш ли да се стака? Можеш ли да се стака малко? Ще ти бъде реците. Аз съм тук да ти помогна. Дишай два пъти. Помниш ли кога за последно си ял? Добре, да се ръка. Можеш ли да стиснеш или да свиеш? Ще пренече в страни. Ще проверя другата ти ръка. Да стиснеш или да свиеш? Добре, искам да се успокоиш. Слушай моя глас. Аз съм тук да ти помогна. Можеш ли да викнеш? С другия крак. Сега ще те обърна в страни. Да се почувстваш по-добре. И всичко ще е наред с теб. Аз спокойно получи Христа да вас и смело. Аз ще помогна, да, мама и татко държа добре. Айде, да вас имам да бъде това. Боби, добре ли си? Боби, добре ли си? Чувам бързо се бавя 112. Ама какъв беше номер на 112? Ами ако ти можеше да помогнеш. Спокойно, Боби, ще добавим магисtra на ръката, да се да кашляш. При задаване на човек заставаме зад него и го навеждаме напред. Нанасяме удара между лопатките с длънта си, като след всеки удар проверяваме за изкашан предмет. След това започваме да прилагаме маньовъра на Хаймлих, т.е. правим 5 притискания в областта на корема. Ако предметът не бъде изкашан, цикълът продължава. Боби, добре ли са? Момчета, ви се малко са разговори, ви си играйте. Добре, да. Матяна, кой е става много? Айде да се играем. Мога да среща съм казал. Така, аз ще го среща, защото съм по-голями и съм по... Добре, давай, айде. Но, де. Ами ако ти можеше да помогнеш. При забит предмет е важно предмета да не бъде движен и ваден, а да се обездвижи с два бинта и кърпа. Ами ако ти можеше да помогнеш. Да, държа, да. Какво искаш да се коли, къде къщи? До Дубай, Гавай. Къде? Добре, да. Добре, ще се вземем. Да, да. Коя ти беше любимата кола? Ягуар. Син Ягуар? Син, да. Добре, аз към Ауди. Може да? Да, може да. Добре, не се притеснявай. Добре. Искам сега да се отвориш, да се отпуснеш назад и да се съмнеш как кара синия Ягуар, да бъд с пари. Чуй, не се притеснявай. Хубаво ли? Да. Да не заспиш? Не бе, няма спокоен да си. Чуля? Добре. Искам да се... Дърпи се ръцете си. Дърпам, да.
притеснявай. Ще ви чакай, ще потомеш. Сега ще ги оставим. И чакай. Не се притеснявай. Добре точно. Болима. Прав съм на фитнес. И той спаси бандата, са цялата къща при маркет. Айде, ще видиш. И трябва да се коним, трябва да се коним. Айде да палим. Бяхме ядуара. Ами ако ти можеш да помогнеш. Кой ти има? Аз кажеш? Имаш ли нужда карта? Нямаш? Добра ли? Не знаеш какво правя. Ето, декраците си на първо място. Сега ще сложа една превъз. Що го правиш? Така. Обгрижваме двете слави. Ето такова страни ще вържа, да ти е по-удобно. Придържай студени както през. Без ти облегчи болката, не се притеснявай. Аз съм обучен за тази работа, полицай съм все пак. Ето така и отдолу ще сложи няма превръзка. Ще върчим и тази кърпичка. Ето така. Следващата кърпичка прегледа. Ето и така връзваме една кърпичка. Въртичко. Не се притеснявай, как се казваш? Мирела. Що запиша след това, че ще стака да не върши? Няма такива. Закона си е закон. Ето и сега правим. Така, връзваме се. Някой нужда от по... Някой може да е помогне? Какво става сега? Ще чипим? Ще се притесняваш? Да те изнесем? Сега ще те моля да сложиш на нас, да си не береш на тъй.